Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели, въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Спирам се на последното спиране в бокса на Кими Райконен по време на преварата в Бахрейн, която очевидно вълнува страшно много хора. Въпроси, които са изпратили Христо Вълков, Мирослав Алексиев, касаят самата процедура при спирането в бокса. Дали всичко беше наред в работата на пистолетите? Как се случи така, че подобни проблеми имаше и в отбора на Хас по време на първото състезание в Австралия? Защо в крайна сметка, при положение, че гумата практически не беше свалена, в същия момент се появи зелената светлина пред Кими Райконен? Изобщо как точно работи в момента цялата тази техника, свързана с смяната на гуми? Тя да отбележим няколко важни компонента. Първо, има специфика във всеки един от отборите. В огромна степен проблемите с смените на гумите в модерната Формула 1 проистичат от това, че гайките са изключително сложно конструирани, но са само с две или три врътки. Просто изключително бързо трябва да бъде сменена, да бъде първо отвита гайката, след това в максимално бързо време да бъде върната обратно върху главината. И колкото повече на брой са тези въпросни оборота, които трябва да направи гайката, за да притисне джантата към главината, толкова повече време се губи. Затова всички се стремят да направят възможно най-къса гайка с много бързо отвиване и с много бързо завиване след това обратно. И тъй като самата конструкция, която примерно Уилямс промениха преди няколко години, за да няма такива проблеми, тъй като те имаха подобни проблеми, беше с по-конусовидна форма, така че гайката да се подведе абсолютно точно и дори някакви части от секундата повече да се завърти пистолета, който я завива, това беше по-сигурният вариант, за да се закрепи добре колелото към главината. Сега очевидно при Хас и при Ферари, те използват фактически в тази зона една и съща техника, всичко е конструирано абсолютно на ръба. И причината, примерно, за това гайките и на двата автомобила на Хас в Австралия да не бъдат добре закрепени, е в това, че подхода, подвеждането на самите гайки към главините не е било достатъчно добро, което значи, че трябва да се промени конструкцията. Но нямат време да променят тази техника, нито за Бахрейн, нито за Китай. Вероятно за първото европейско състезание ще имат нова конфигурация. Освен това, откъде идва пък светването на зелената светлина? Има сензори, има датчици вече, които просто при самото закрепване, при самия контакт, който има гайката с главината, дават сигнал, че нещата са окей, за да може възможно по-бързо да се извърши пита. И вече не се чака лолипопа с табелата отпред да изчака да види, че механиците му подават сигнал, просто за да се пести време. Тази електроника обаче очевидно създава и тези проблеми, защото без да е извършен добре целият процес, тя дава сигнал, че нещата са наред. И тези сензори също трябва да бъдат променени. Като се говори, че дори FIA след събитията в Бахрейн обмисля просто въвеждането задължително на работа с лолипоп в отборите, тъй като съществува риск. И положение, че в крайна сметка кръка на този механик бе счупен абсолютно ненужно, както се казва. Това създава опасност за живота му, тъй или иначе. Подобни мерки могат да бъдат взети. Така че това са, така как да кажа, най-важните елементи като причини за тези проблеми, които имаха и Хас и Кими. Изключително агресивната конструкция от една страна и второ, създаването на тотален контрол от страна на електрониката и в тази област. Нали? Неща, които преди се извършваха от хората, сега са абсолютно поверени на електрониката, а тя не винаги може да прецени, че процеса не е завършил или процеса не е направен по възможно най-добрия начин. И да видим какви ще бъдат в крайна сметка промените в тази посока. Но темата е наистина много, много интересна и според мен ще има развитие, особено след събитията в Бахрейн тази година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.